Belle. Не. Te sam to možda jedno. Nice. Jo, bak gjorde! Nice. Jag bak gjorde! Okej. Bak gjorde. Minari. Bak Da, gjorde. bine că tu vezi. Dobre, znači ovo pa onda nešto jak varias. Ok, vidim. No, Пани вън, много яко! Определено Определено ми харесва. наистина. Доста ми харесва. Имам комплит на ниво и не го дропна в чат. Yes. Доста бързо го минах според моите стандарти. Трябва да спреднем нюса в чат. Имам вече. Чакай. Не умрах на 91, това е миракъл.